Здравейте в един сервер, който работи на GTA San Andreas Multiplayer. Готин е. За дрифт е нещо. Сега отиваме да видим дрифта. Warp, дрифт. Уха, готини колички. Хи, не може да ми стигнете. Е, тук е една хубава кола за дрифт. Сега ще дрифтиме с нея. Не знам какви сте светлини, сигурно има някакъв мод. Е, това се казва дрифт. Глей, можете ли така, бе? Просто съм невероятен. Ооо. Бъде че не може така. А, мамка ми, те. Фак. Бим. Готини са. Е, унази там. Чай да й запомня името, че... Както да запомня името на сервера. Че е готин. Наистина е готин, има доста неща. В описанието ще ви напиша. Не може да играете в него. Той е за дрифт официално. Така се води. Всичко е свързано с дрифт. Колите, абсолютно всичко. Просто за каквото се сетите и дрифт. Но не че трябва да правите само това. Ела ми, Саурат. Ела ми. Ще хвана. Сега ще го хвана това пак. О, аз съм с полицейска сирена. А, пак, оръжието ми е голямо и не мога да стрелям. А, убиха за пореден път. Аре, чао. Колица. Тук не знам дали има хеликоптери. И хаки с тия белитъците, бе. Ох, чакай. Това е на едно място дали има хеликоптер. Не, няма, но има някакъв навес с лодки. О, е тая кола, е готина кола. Исках да ви покажа сервера, да ви разведа. Чао!